Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как бързо и лесно може да добавите схема JSON-LD без плагин в WordPress. По този начин ще може да се възползвате от преимуществата на различните JSON маркировки, да ги добавяте без каквито и да е ограничения и, разбира се, без да натоварвате вашата WordPress инсталация с допълнителни плагини. Става изключително бързо и лесно, останете с мен до края на урока, за да научите как се случва това. Не забравяйте да се абонирате за OptiBG в YouTube, по този начин ме стимулирате да кача нови безплатни бъдещи видеа, както и да развивам OptiBG като блог. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим как можем да постигнем това, като, разбира се, първо трябва да обясним накратко какво представлява JSON-LD. Нямам намерение да преповтарям информация, която вече съм дал в публикация в OptiBG, линк към въпросната публикация ще има в видеоурока. Това, което искам да акцентирам в случая е, съвсем накратко, какво представлява JSON-LD, какви са неговите преимущества. Това е вид schema.org markup. Използва JavaScript Object Notation, така наречения JSON. Информацията се предава като свързани данни, двойки ключове и тяхната стойност. Лесно е за употреба и за редактиране. Подобрява представянето на сайта пред търсачките, спомага за влизане в Knowledge Graph за Google и, разбира се, това е изборът на Google като препоръка за схема markup. Може да се генерира чрез генератори за такъв JSON-LD markup и в този видеоурок аз ще дам бонус един допълнителен генератор, който не е включен във въпросната публикация, за която говорих преди малко. Защо без плагин? Ами първо, защото е изключително лесно. С минимални корекции на един или може би два WordPress файла, в зависимост от вашата текуща ситуация, можете да добавите въпросния код и да го използвате винаги. Не се натоварва сайт с допълнителен плагин, имате пълен контрол над информацията, която вкарвате. И сега съвсем логичният въпрос е как можем да постигнем това. Разбира се, за целта първо трябва да видим нашия тестови сайт, на който се намираме в момента. Виждате, това е една примерна публикация за целите на този видеоурок, която има заглавие, една картинка, която е взета от Pexels, припомнен за урока за безплатните изображения, линк към него ще има също в описанието, и един примерен ORM Ipsum текст, колкото да има някакво съдържание. След като това е на лице, трябва да видим нейния сорс. В нейния сорс аз търся за част от елементите на въпросния JSON-LD. Тъй като те не са открити, това поле долу за търсене е отсветено в червено. По този начин аз съм сигурен, че в момента за текущата публикация няма добавен JSON-LD. И в този етап всъщност съм посочил една публикация, която се намира на wp-mudev.org. Изключително голям благодарност за този блогпост, който те са написали, защото въз основа на него аз научих всъщност за въпросния код, тъй като, както знаете, аз не съм програмист, не разбирам много-много от PHP, но с общата култура, която имам, успях да се ориентирам и реално погледнато, благодарение на техния код с малки модификации, аз го използвам за целите на този видеоурок. Линк към въпросната публикация ще има в описанието на този видеоурок, за да може да разгледате в малко по-големи детайли тяхното решение и да съответно да го ползвате, ако желаете. Това, което трябва да се направи, е да се добави ето този код, който представлява 6 реда. При мен е единственото, което е модифицирано името на променливата. И това трябва да се добави в header PHP файла на вашата тема, непосредствено преди затварящия head tag. За целта, първо трябва да имате и генериран JSON-LD markup, който да добавите веднага. Напомням, че JSON-LD маркировките са различни. В случая ние ще дадем пример с JSON-LD markup за article blog post. В този генератор, който виждате, линк към него също ще има в описанието на видеоурока, съм въвел някакви примерни данни, колкото да се генерира въпросния JSON-LD код, който трябва да добавим. И ето той е генериран. Както виждате, имате двойки ключове с тяхната стойност. В момента, в който генерирате веднъж такъв примерен код, можете да го използвате всеки път за различни видове блог публикации. В случай, нали, това е за блок публикация, точно маркировката. Даже съвсем спокойно не е нужно да минавате дори през генератор, можете просто да редактирате съответните стойности в вида, както виждате тук, запазвайки, разбира се, ключовете. И така, това, което всъщност търсих в сорса на създадената публикация от мен, е ето този ред. Той не е открит и аз по този начин знам, че го няма. След като всичко е на лице, нека да видим как можем да добавим кода от wp-mudev.org и да започнем да го използваме. За целта ще затворя сорса на публикацията и ще се върна в нашия тестови сайт. Ще отидем на външен вид редактор на темите и ще се отвори
Style CSS на дъщерната тема, което означава, че първото условие, за да имате безпроблемна работа, е да създадете ваша собствена дъщерна тема. Линк към видеоурока ще има в описанието на текущия видеоурок. Изгледайте го, направете си ваша дъщерна тема, ползите са много, но най-вече няма да изгубите нито една ваша лична промяна при обновление на темата. Това е всъщност основната полза. Това, което трябва да направите след като сте създали дъщерна тема, е от главната тема да хванете нейния header PHP и да го копирате в файловете на дъщерната тема. Както виждате, това вече е на лице и аз имам header PHP копиран от главната тема и добавен към дъщерната за модификации. Нашият затварящ head tag се намира на 31 ред, ето виждате го тук. Кода, който съм добавил от wpmudev.org, модифициран, разбира се, за нашите цели, започва от 24 ред до 29 ред. И както казах, при мен променлива се казва по друг начин. След като това е на лице, запазвате този header PHP в дъщерната тема и сега трябва или да създадете, или да редактирате публикация. В случая ние ще редактираме публикации. Нека да се върнем на въпросата публикация, да кликнем на редактиране. И това, което ще видите, е редактора Gutenberg. В момента първо ще покажа как може да постигнете добавяне на JSON LD без плъгин в Gutenberg. Малко по-късно ще ви покажа как може да направите това и със самия класически редактор на WordPress, че използвате него. Тук трябва да дойдете на ето тези точици. Това всъщност е меню за повече инструменти и опции. Кликате на него и избирате настройки. В появилия си прозорец, както виждате, полето Custom Fields няма отметка. Поставяте отметката, кликвате на включване и презареждане. Сега Gutenberg ще се презареди. Изчакваме малко. В момента, в което презареждането приключи, най-отдолу на публикацията получаваме ето тези потребителски полета, които може да добавите. Първоначално ще трябва да кликнете на ново поле, да въведете променливата, която сте въвели в кода. В случай, ако ще използвате този код едно към едно, променливата, която трябва да въведете, се казва схема, без доларчето отпред. В нашия случай променливата се казва по малко по-различен начин и ето тук всъщност аз вече съм я добавил, избирам я и веднъж добавена тя винаги ще бъде на ваше разположение и вие ще може да я избирате. Това е за ваше улеснение. В момента, в който изберете името на променливата, трябва да добавите нейната стойност. Съветвам ви да увеличите този прозорец, да ви бъде максимално лесно да работите, особено ако ще пишете ръчно. След което идвате в генератора, копирате всичко от затварящия, от отварящия до затварящия скрипт так. Поставяте го и кликвате на добавяне на потребителско поле. Както виждате, променливата JSON LD схема в нашия случай с нейната стойност бе добавена. Сега трябва да кликнем на обновяване на публикацията. След което публикацията е обновена, кликваме на преглед, отваряме нейния source, отваряме контрола ви, за да търсим, натискаме Enter и както виждате получихме резултат. Какво прави този код накратко? Търси дали има променлива с стойност, която в случая се казва схема в тази статия, в нашия тестови урок се казва JSON LD схема. След което, ако има такава променлива и съответно тя има стойност, просто се добавя нейната стойност над затварящия head tag. Реално погледнат, това е напълно достатъчно, за да можете след това да минете през инструмент за проверка на схема Markup и да се убедите, че всичко работи коректно. Нека сега да ви покажа как може да добавите това и в класическия редактор на WordPress. И така, в момента съм активирал плагина за класическия редактор, съответно Gutenberg вече не е активен. Намирам се на екрана за създаване на нова публикация, разбира се, няма да създаваме публикация, само ще ви покажа откъде да добавите тези потребителски полета или custom fields, за които става въпрос. Идвате ето тук на настройки на изгледа, намирате отметката потребителски полета, кликвате на нея, затваряте този панел отгоре и както виждате ви се появи отдолу това, което вече видяхме, за добавяне на потребителски полета. По този начин може да добавите JSON LD и в класическия редактор на WordPress. С това този видеоурок на практика приключва, приятели. Ако имате каквито идеи, въпроси по казуса, който разгледахме, можете да се свържете с мен по един от начините, представени в страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо от това къде го гледате. Дали вградено в блога, дали в YouTube, или в Facebook групата за видеоуроци, която съм създал и линк, за която ще имам в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. В тази група дискутираме всякакви неща, свързани с WordPress и се надявам да се присъедините към нея, да се запознаем, да си бъдем полезни един на друг в бъдеще.
Ако имате въпроси, пак казвам, не се колебайте, свържете с мен, надявам се този видеоурок да ви е бил от полза. Благодаря ви изключително много за подкрепата и до нови срещи, приятели!